Здравейте хора, в този трети епизод от поредицата, както вече сте видяли от заглавието, ще ви покажа моята цяла тренировъчна програма, т.е. ще разберете всички упражнения, които правя и по колко серии повторения изпълнявам от тях. Като преди това искам да ви покажа набързо колко килограма съм и как изглеждам в момента, за да може да придобиете представа как върви за сега процеса на сваляне и след това започваме с програмата. Както виждате от листа, в началото бях 58 килограма. А днес, на 17 март, съм 55,4 кг, т.е. свалила съм 2,5 кг от началото на къта, като смятам, че за този период от време, месец и 2 дни, това е доста добре. Ето и как изглеждам в момента. Между другото, бях на почивка в Турция и там не тренирах 3-4 дни и също така се разболях, но вече съм по-добре. Почти оздравях и мисля, че през следващите седмици резултатите ще напредват. Колкото за силата на упражненията, за сега всичко е наред, силата ми не е паднала, даже някои упражнения се покачва. И така, това е за сега от апдейта, в следващите епизоди ще ви държа в течение, а сега нека да започваме и с главната тема на този клип. В момента тренирам 5 дни в седмицата, като тренировъчната ми програма е следната. Понеделник тренирам долна част на тялото, вторник тренирам горна част на тялото, сряда почивам, четвъртък тренирам долна част на тялото, петък горна част на тялото и в събота тренирам отново долна част на тялото с акцент върху дупето. Както виждате, тренировъчната ми програма е с акцент върху долната част на тялото и по-точно с акцент върху глутеусите, така да е дупето. Тренировъчната програма е направена лично за мен спрямо моите цели и степен на напредналост. Така че не бързайте да копирате цялата програма, а останете до края на клипа и ще разберете за кого е подходяща тази програма. Също така на края на клипа ще сложа снимка, на която ще е написана цялата ми програма и ще може да си я скриншотнете. Преди да започнем с първата тренировка, искам да ви напомня, че трябва да загрявате много добре, за да намалите риска от контузии и да подобрите постиженията си по време на тренировка. Също така, преди всяка една тренировка за долната част на тялото, правя упражнения за преактивация за дупето. Целта на тези упражнения е да вкарат кръв в мускула и по този начин да помогнат за по-доброто му активиране по време на упражненията. В този клип няма да показвам пълната загрявка и пълната преактивация, а ще оставя линк долу в описанието, където може да ги видите по-подробно и с по-пълно обяснение. Също така няма да давам подробно обяснение за изпълнението на всяко едно от упражненията, тъй като клипът ще стане ужасно дълъг, а просто ще оставя линк долу в описанието към по-пълното обяснение на правилното изпълнение на почти всички упражнения. И нека най-накрая да започваме с първата тренировка от тренировъчната ми програма. Първото упражнение в тази тренировка е хип тръст. На него правят 3 серии по метода на обратната пирамида. При обратната пирамида първата работна серия е с най-тежки килограми и диапазонът повторения на нея е от 6 до 8. Втората серия килограмите се намаляват с около 10% и броя на повторенията е от 8 до 10. И на третата серия килограмите се намалят с още около 10% и повторенията са от 10 до 12. Т.е. първата ни работна серия е с най-много килограми, а всяка следваща се изпълнява с по-малко килограми и повече повторения. Преди да преминете към работните серии, се уверете, че сте направили няколко подготвителни серии с по-малко килограми. Този метод е чудесен за покачване на сила, като повече за него може да намерите долу в описанието под клипа. Колкото до хип тръста, то е едно от най-добрите упражнения за дупе, както повечето от вас знаят. Поставете гърба си на такова ниво на лежанката, че да ви е най-удобно. Отворете краката на широчината на раменете или малко по-широко. Пръстите на краката ви може да сочат напред или леко навън, трябва да пробвате и да прецените за себе си. Много важно нещо е в горна позиция да стегнете дупето, за да може да го натоварите. Ако не го направите, ще оставите на кръста да поеме тежестта. Погледът ви трябва да бъде напред. Също така е добре да изпълнявате това упражнение с плоски обувки. Второто упражнение е напади назад. Тук правят 3 серии от 9 до 13 повторения. Нападите назад изискват повече баланс, така че ако са ви трудни, може да правите напади напред. Нападите назад натоварват малко повече задните бедра и дупето, отколкото предните напади, като за това ги предпочитам. Също така те са по-щадящи за колената от предните напади. Третото упражнение е хоризонтална абдукция на машина. Тук правят 3 серии по 15 до 20 повторения. Това упражнение натоварва много мускул глутеус медиус, т.е. външната част на дупето. Аз предпочитам да го правя леко изправена. Вие може да пробвате и седналия и изправеният вариант и да прецените за себе си.
Четвъртото и последно упражнение в тази тренировка е Glute Bridges. На него правят 3 серии от 50 до 100 повторения, като едната седмица правя по-бавно изпълнение с леко задържане в горна позиция, а следващата седмица правя с по-бързо темпо. Редувам тези два варианта на изпълнение през тренировка. Ето и как изглежда цялата тренировка в понеделник. Преминаваме към втората тренировка за седмицата и първа за горна част на тялото. Тук първото упражнение, което правя, е набиранки на машина с тесен хват, като използвам отново метода на обратната пирамида и правя 3 серии. Ако нямате такава машина, може да направите набиранки с ластик, като изпълнението с ластик ще видите след малко в клипа. Ако нямате достъп нито до такава машина, нито до ластик, то може да заместите това упражнение с придърпване на горен скрипец с широк или тесен хват пред гърди. Второто упражнение в тази тренировка са лицеви опори. Тук правя 3 серии по колкото повторения мога, като се стремя да не стигам до отказ. Ако не можете да правите класическите лицеви опори, то в описанието ще има клип, в който показвам и обяснявам как да достигнете до първата си истинска лицева опора. Третото упражнение е гребене на машина от седеж с опора на гърдите. Тук правя 3 серии от 10 до 15 повторения. Ако нямате такава машина, може да правите придърпване на долен скрипец за гръб. Следващото упражнение е повдигане на ръце в страни с дъмбели. Това упражнение натоварва главно страничното рамо. На него правя 2 серии от 9 до 13 повторения. Петото упражнение е разгъване за трицепс на скрипец с въже. Тук правя 3 серии от 10 до 15 повторения. Може да го изпълнявате с две ръце или с една ръка, както предпочитате. Може също така в долна позиция да задържате около 1 секунда за по-добра контракция. Следва сгъване за бицепс с дъмбели. Тук правя 3 серии от 9 до 13 повторения, като се старая в долна позиция да изпъна ръката и да стегна трицепса. Може да хванете дъмбела в предната му част и да завъртате котрето навън, докато вдигате дъмбела за по-добра активация. И последното упражнение в тази тренировка е машина за задно рамо, като на него правя 3 серии от 10 до 15 повторения. Ето и как изглежда цялата тренировка. Преминаваме към третата тренировка за седмицата, която е втората ми тренировка за долна част. Първото упражнение тук е румънска тяга. Правя 3 серии от 9 до 13 повторения. Може да я изпълнявате с дъмбели или с лост. Тук целта е дупето да се изнесе назад и лоста или дъмбелите да се движат по предните бедра или много близо до тях. Друго важно нещо е да стегнете дупето в горната заключваща част на движението. Второто упражнение е Cable Pull Through, като на него правя също 3 серии от 9 до 13 повторения. Краката ви трябва да са разтворени на ширината на раменете или по-широко. Аз също така предпочитам да отворя пръстите си навън на около 45 градуса. Движението трябва да наподобява на това при румънската тяга, а не на клек, така че не свивайте коленете прекалено много. Преминаваме към Glute Kickbacks. Тук правя 3 серии от 15 до 20 повторения. Наклонете тялото си напред на около 45 до 80 градуса, в зависимост как ви е по-удобно и как усещате по-добра контракция в дупето. Стремете се с крака да направите нещо като замах, а не ритник, защото ако правите ритник, ще натоварите и доста предното бедро, а тук целта е да изолираме дупето максимално. И последното упражнение в тази тренировка е хоризонтална абдукция и външна ротация с ластик от седеж. Тук правя 3 серии от 50 до 100 повторения, като когато стигна 100 повторения, прогресирам като започна да използвам друг ластик с по-голямо съпротивление. Ето и как изглежда цялата тренировка. Преминаваме към четвъртата тренировка за седмицата и моята втора тренировка за горна част. Първото упражнение тук е набиранки с ластик с широк хват, като правя 3 серии от 10 до 15 повторения. Ако нямате такъв ластик, но имате машина за набирания, може да правите и нея. Ако нямате нито едно от двете, може да правите, както вече казах, придърпване на горен скрипец за гръб. По-подробно за това как да използвате ластика за набирания ще оставя линк долу в описанието. Второто упражнение е избутване на машина за гърди. Тук правя 3 серии от 9 до 13 повторения.
Ако нямате такава машина, може да правите лежанка с дъмбели. На това упражнение е добре да направите ретракция на лопатките, т.е. да ги съберете една до друга и също така лактите ви трябва да са леко прибрани навътре, а не да сочат изцяло настрани, т.е. да не бъдат напълно перпендикулярни на тялото. Следващото упражнение е придърпване на хоризонтален скрепец за гръб. На него правят 3 серии от 9 до 14 повторения. Тук дърпате ръцете към долната част на корема, а не към гърдите, като лактите трябва да са близо до тялото, а гърдите трябва да са изпъчени напред. Четвъртото упражнение е избутване за рамо на машина. Тук правят 3 серии от 9 до 13 повторения. Последното упражнение в тази тренировка е отново машина за задно рамо. Изпълнявам 3 серии от 15 до 20 повторения. Ето как изглежда и цялата тренировка. Като в тази тренировка, както виждате, не правя никакви изолиращи упражнения за ръцете, понеже ми вървят доста, така че вие ако искате може да добавите по още едно упражнение за бицепс и за трицепс. И стигнахме до последната тренировка за седмицата и това е третата ми тренировка за долна част на тялото. Първото упражнение тук е хип тръст, като на него правя този път 3 серии от 10 до 15 повторения, като съответно използвам по-малко килограми от тези, които използвах в първата тренировка. Второто упражнение, което правя е лек прес с ластик, като по този начин с използването на ластика акцентираме повече върху дупето. Краката може да ги поставите малко по-широко от обикновено и през цялото упражнение се стремите да натискате ластика навън. Тук правят 3 серии от 9 до 13 повторения. Третото упражнение в тази тренировка е хип тръст на колене с лод зад врат. На него правят 3 серии от 15 до 20 повторения. Добра идея е, ако има как да сложите един ластик, който да ви дърпа назад, като по този начин упражнението ще стане доста по-ефективно. И последното основно упражнение в тази тренировка е абдукция от стоеж. На него правят 3 серии от 15 до 20 повторения. Използвам и ластик, и диск за допълнителна тежест. Когато имам свободно време, добавям и няколко упражнения като финишърс за допълнителен обем в тренировката. Ето как изглежда и цялата тренировка. А ето и как изглежда цялата ми тренировъчна програма в момента, може направо да си я скриншотнете. Сигурно сте забелязали, че не ви показах нито едно упражнение за корем. Просто тренирам корема 2 до 3 пъти на седмица в различни дни, обикновено в дните, които не бързам и имам повече свободно време. Правя моята 5-минутна тренировка за корем, като се опитвам да я правя всеки път за по-продължителен период от време. Ако и вие искате да я правите, линк ще има долу в описанието. Като основното нещо, което се стремя да правя е да изпълнявам упражненията правилно, да усещам мускулите, за които тренирам и да прогресирам силово на всички упражнения. Така трябва да се стремите да правите и вие, независимо по каква програма тренирате. Ето тук може да видите и прост пример за това как аз прогресирам на упражненията и как може и вие да го правите. Спрете на пауза и разгледайте добре картинката. Като сега нека поговорим за кого е подходяща тази програма. Тя е подходяща за тези от вас, които тренират от поне половин година по добре структурирана програма и могат да изпълняват правилно всички упражнения в програмата. Също тези от вас, които смятат, че имат изоставащи глутеуси. Важно е също така да имате добро възстановяване, ако решите да пробвате тази програма. Т.е. да имате добър сън и да се храните качествено и пълноценно. Също е важно да имате наистина 5 свободни дни, през които може да правите тренировките, а не например да имате 3 свободни дни и само защото аз я правя да почнете да правите тази програма и вие и да бързате постоянно и да не правите тренировките качествено. Важен фактор е също тази програма да ви допада, да я правите с желание, защото само тогава ще може да сте постоянни и да извлечете добри резултати. Също така, може просто, ако сте си харесали някакво упражнение, да го вземете и да го добавите във вашата тренировъчна програма. За тези от вас, които са начинаещи или не са сигурни дали са готови за по-напреднала програма, силно ви съветвам да започнете да правите безплатната тренировъчна програма, за която и друг път съм ви казвала. Определено ще сте доволни от нея, ще научите как се изпълняват правилно всички упражнения и други полезни неща. Линк към нея ще има, разбира се, долу в описанието.
Ако пък искате да разберете как сами да си направите тренировъчна програма според вашите цели, то може да изгледате клиповете на моят приятел Радостин, в който той обяснява как стъпка по стъпка да си съставите програма. Линк отново ще има в описанието. Това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е бил интересен и полезен. Исках първите 3 епизоди от поредицата да ви покажа как се храня и как тренирам и да ви дам насоки как да го правите и вие. Пишете долу в коментарите какво искате да видите от подготовката. Също така може да се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката, за да не изпуснете и следващите епизоди. Ако искате да видите какво правя всеки ден, то ме посетите в Instagram, където съм най-активна. Това е за сега от мен. До следващия клип!